Знаете, вече неколкократно говорим за атрактивния курс по забавна финансова грамотност, който приключи в регионална библиотека Любен Каравелов. Те приключи с една игра, която си има своите победители и те са днес гости в нашето студио. Владимира Михнева, добър ден. Добър ден. И Маргарита Лазарова. Добър ден. Маргарита е от Младежки глас, а Владимира е стажант в библиотеката от Русенския университет. Така. Да ни кажете няколко думи първо за самия проект, как се чувствахте вътре в него, научихте ли полезни неща за вас? Ами да, аз лично се чувствам много добре, че участвах в този курс, защото смятам, че той ще ми е много полезен в бъдещето. Смятам, че знанията, които съм придобила там, ще ми бъдат полезни, когато, ако в случай реша да тегля кредит, да знам повече за допълнителните разходи и ще се чувствам много по-уверена в себе си, когато знам много повече за кредита и възможностите, които аз имам. Отделно, играта, която играхме... Потоци на пари. Да, се казва. Cash flow на английски. Тя също смятам, че развива начина на мислене, дава ни възможност да осъзнаем, че трябва да мислим повече за разходите и приходите, които има в едно семейство, да обмисляме повече решенията и постъпките си, за да може да нямаме затруднения. Владимира, вие какво мислите? Ами, за самата игра мога да кажа, че е създадена от Робърт Кийосаки, позната на нашите потребители с книгите си "Богат татко, беден татко", "Четирите потоци на парите". Тя е много забавна, лесна и по ефективен начин се изграждат практическите навици и умения, които са необходими за постигане на финансовата свобода и сбъдването на мечтите на всеки от нас. Целта на играта е да се изгради нови навици по отношение на парите. В играта може да се изпитат и последствията от неправилното харчене, нали, когато не е добре управляван семейния бюджет, нали, бюджета, с който разполагаш първоначално. Някой от вас играл ли е Монополи? Не. Да, играла съм. И можете ли да направите някакви разлики, прилики, изобщо съпоставка? Тази игра е по-добра. Има голяма разлика. Почти няма. Нали, единственото, което е, че се играе с пари. Нали? Разликата е огромна между двете игри. Тук се играе по двойки. Могат да играят 6 двойки на тази игра. Променя тази игра финансовото мислене на всеки един от участниците и вместо страх и съмнение играчите започват да виждат в тази игра възможности, които досега са били невидими за тях, защото разбирането им нараства при всяка следваща игра, т.е. трябва да се направят няколко игри, за да започне да се променя мисленето, финансовото мислене, нали, на хората. Играта се играе повече от година в Щатите, събират се екипи от играчи, бизнесмени има сред тях, нали, на които и помага по правилен начин да вземат правилното решение. Добре, сега аз съм длъжна вече да кажа какво ми казаха от ръководството на регионална библиотека Любен Каравелов. Добрата новина в случая е, че освен, че е закупена тази игра и я има в регионалната библиотека, от тук нататък ще се събират желаещи, ще се съставят такива екипи и всеки един русенец, който пожелае да влезе в такъв екип като играч в играта "Потоци пари", ще може да го направи. Това е един интересен начин да се прекарат часове през лятното време, когато хората търсят някакви занимателни начини да научат нещо повече. Благодаря ви, Владимира Михнева и Маргарита Лазарова, победители в играта "Потоци пари", с която завърши забавна финансова грамотност, обучение за деца и младежи, проекта в регионална библиотека Любен Каравелов, бяха в нашата студио. Благодаря.